Депутатът Искрен Веселинов намира портмонето между тротуара и паркираната си кола до районната здравноосигурителна каса в Русе. Собственичката му Петя Гочева работи в близкия фризьорски салон и не подозира, че е изтървала на улицата 800 лева, докато не й се обаждат нейни приятели за съобщението в социалната мрежа. Благодарна съм на всички приятели, на господин Веселинов. Много се зарадах. Просто късмет, че такъв човек го е намерил. Защото едва ли някой друг, ако беше, можеше и въобще да ни го върне. Всеки работи за пари. Народният представител веднага публикува съобщение в социалната мрежа, за да издири собственичката. Мисля, че всички трябва да правим това, което трябва, което бихме искали на нас да не се случва. И на мен ми се е случвало два пъти абсолютно същото. Да си загубвам портфела с много пари. Даже в един случай беше чанчка с телефон и винаги ми се намираше човек, който да ми го върне. Нали, дори портфел съм го отворил само за да проверя има ли някакви данни за човека. Изобщо ме интересувало какви пари има и какво. Нали, като не е мое, не е мое. Искрен Веселинов е очарован, че хората са реагирали веднага да помогнат. Петя Гочева е била приготвила парите, за да си плати сметки.